Газ, газ! Турбо е машина, клати се кабина. Летиме с мал човек с едно червено кабрио към морето. Слънцето свети, вятъра духа в косите. Всичко е супер, отнасяме фятчета и завистливи погледи по завоите и отиваме на плаж. Почивка! Почивка! Барове, вълни, пясък, всичко е тип-топ, аз съм топлес. Всички са топлес. И трите мацки, дето тичат към нас, и те са топлес. Много се движат интересно. Моят човек тръгва да се глади по перчема. Греда! Тогава на плажа излиза една жена с бяла престилка и шишенце в ръце. Гледа право в мен и казва: "Върнете обема на вашата коса!" Рекламата свършва, а моят човек вече тича и реди шишета пред огледалото. Леви, леви, леви! Като войници наредени, всичките наточени да ми скочат отгоре. Шампуан за коса, шампуан за обем, шампуан за блясък. Война! Започваме война!